Ще работим заедно за настоящето и бъдещето на Чарда. Чувствам се част от големия отбор на БСП, на кмета Митко Андонов, на неговия екип и общинските съветници. Отбор, който винаги е отстоявал позициите си с мисълта за хората във всяко населено място на общината. С упорита работа, всеотдайно и почтенно. Каза пред своите съселяни Руска Николова, кандидат за кмет на Чарда от листата на БСП, на предизборната среща за представени кандидатите за кмет на общината, общински съветници и кмет на селото. Познавате ме като отговорен човек, като силна личност, която се бори до последно в битките. Аз съм на 40 години, една активна и зряла възраст. Работила съм и тук, и в чужбина, но истината е, че държа на корените си и искам да работя в България, в община Стралджа, село Чарда. Днес се изправям пред вас с цялото си сърце да заявя готовност като кандидат за кмет на село Чарда, уважаван и възприеман както от хората, с които постоянно водя разговори за селото, така и от нашите политически опоненти. БСП и конкретно Митко Андонов положиха сериозни усилия за благоустрояването на Чарда. Вашият вод на 25 октомври ще определи бъдещето на Стралджа, на нашето любимо село. Сигурна съм, че на никого от нас не е безразлично как ще продължим следващите 4 години с много хъс, с същата човещина. Чувствам се част от един голям отбор в община Стралджа, на кмета Митко Андонов, на неговия екип и общинските съветници. Отбор, който винаги е отстоявал позициите си, мислил е за хората във всяко едно населено място на общината, работил е упорито, всеотдайно и почтенно. Посоката, в която ще работя като кмет на Чарда, е основана на болезнени теми. Ще бъда упорита, ще работя с колегите в общината, кмета и общинските съветници, за да решим последователно открояващите се проблеми на селото. Разчитам на вашата подкрепа за доверие, разчитам на вашата подкрепа за работа. С номер 6 в бюлетината ще работя с ум и сърце. С номер 6 ще бъдем заедно и по-силни от всякога. С номер 6 със самочувствие в любимото ни село. Заедно продължаваме напред с номер 6. И слушаха я с видимо внимание, подкрепиха силната и конкретна програма, аплодираха я сърдечно, като доказателство, че тя е човекът, на когото ще дадат доверието си. Много добри думи прозвучаха в залата за младата и амбициозна жена. Според Митко Андонов тя има всички качества да изведе селото на челни позиции, да работи с всички сили за решаване на местните проблеми, да бъде опора на чарденци. Цветя и пожелания за спорна работа, за успехи отправиха и гостите социалисти от Ямбол, Катя Георгиева и Юрко Стоянов. Тук съм, защото смятам, че трябва да подкрепя с цялото си сърце, с целият си ум, с усещането си първо на партиен член, на партиец, но и на обикновен човек като вас, като майка, като активна жена, като съпруга, да подкрепя и това хубаво момиче, което аз познавам доста отдавна, от Иванова. Искам да кажа няколко думи за Митко Андонов. Митко сигурно никога няма да се чува това от мен за себе си, но смятам, че сега е момента, в който трябва да го направя. Аз членувам в БСП от 2003 година. От тогава познавам Митко Андонов. Искам да ви кажа, че от тогава са минали 12 години и до днес
аз продължавам да изпитвам изключително уважение и изключителен респект към този човек, към този мъж, към този управленец. Защо? Били сме заедно по време на политически битки. Били сме заедно, когато сме побеждавали. Били сме заедно и когато сме губили. От него съм научила страшно много неща. Да бъдеш човечен, да бъдеш близо до хората, да бъдеш честен, да бъдеш почтен, да я няма тази пропаст между управленеца и обикновения човек. Руска наистина е една жена в прекрасна възраст, да работи, да бъде близо до вас, да постига, да настоява, да се случат нещата в това хубаво Стражанско село. Русе, страшно много ти вярвам. Знам, че ти си един много морален човек. Един човек, който, заявявайки това от тази трибуна, през следващите 4 години ще го изпълни и няма да отстъпи грам от позицията си. Но, все пак, аз съм член на областния съвет на БСП и искам да ви кажа нещо много важно. Много е важно БСП, Митко Андонов, Руска, тази прекрасна листа от общински съветници да спечели заради бъдещето на Чарда и за бъдещето на Стралжа, но и заради бъдещето на България, приятели. С ентусиазма на младите прозвучаха изказванията на Жечко Вълчев и Янко Стоянов, които събудиха енергия и кораж сред присъстващите. Скъпи чарденци, поводът за събирането са предстоящите избори на 25 октомври. Тези избори са за местна власт и местно самоуправление. Тези избори са много важни и всички ние трябва да бъдем съпричастни към тях, защото от хората на Чарда, от хората на Джинов, от хората на Зимница, от Стралджани зависи дали заедно ще продължим напред. С цялата си мъдрост и натрупан опит към чарденци се обърнаха и кандидатите за общински съветници Мария Толева, Радина Парушева, Иван Георгиев. През изминалия мандат имах възможност като общински съветник да работя по-отблизо с Митко Андонов и за мен той е един изключителен професионалист, отговорен ръководител към хората, с които работи, сериозен човек, който зачита мнението на останалите. Но всичко това не е достатъчно, за да постигнеш идеите си, да реализираш своята управленска програма, ако нямаш достатъчно брой общински съветници. Ние си позволяваме пред нас да говорим високопарни приказки, да обещаваме много неща, защото ние знаем същността на управлението, знаем финансите, как, колко са, къде трябва да отидат. Защото, може би, следващите кандидати на кметове, между другото, на общини са още 4. Те не знам дали знаят бюджета на общината, за да говорят такива неща. Но, така че, ние за да говорим неща пред вас, трябва да ги изпълним. Не можем да се разминем. 25 години не сме се разминавали, сега пак не трябва да се разминем. Защото ние тук, сега когато предлагаме отново нашия кандидат за кмет на общината Митко Андонов, когато вие също много добре познавате, който също 25 години работим заедно с него и са част от общинските съветници, заедно с вас, работим тук и както казах в началото, че имаме доверие. Вие го познавате много добре. Той не е човек, който може да обещава, да говори приказки пред вас само и само за да го изберат. Не е така. Нашият кандидат е кмет с опит, сериозен човек, който на две думата му не става. Номер 6 призова господин Андонов. Живота в селото се променя и се движи напред. Този път искаме заедно да го продължим. Да продължим да подпомагаме земеделските производители, отдавайки пасища на животновъдите също, да получават доходи, да подпомагаме инвеститорите, за да може да се създава работа в общината и за да може да имат повече доходи. Ще продължим заедно да поддържаме инфраструктурата и дай Боже да има още средства
в нашия бюджет и от бюджета на държавата, за да можем и в по-малките населени места, както Росето ви заяви, да можем да полагаме асфалт. И всичко това ще го правим. Аз не се съмнявам, че в село Чарда ще го правим заедно с Роси. Роси ще бъде много добра наследница на досегашния кмет и заедно с нея ще подобрим още повече условията на живот и доверието си в селото. И вървейки напред, трудейки се напред с нея, ще го правим в името на нашите деца, на нашите внуци, на младите хора, за да се чувстват уютно, удобно, да си сътрудничат и да им създадем условия за работа. За възрастните хора да бъдат по-спокойни, да имат по-голямо уважение, по-голяма близост с кмета на селото, за да могат и те да бъдат спокойни. И това ще го направим за нашето бъдеще, нашето общо бъдеще.